Кои са причините, които водят до импотентност след 50 години? Първата причина – това е начина на мислене и приемане на общо приетото правило, че след 50 вече, видиш ли, започват болешките. Искам да ви кажа, че мозъка, той управлява нашата реалност, както нашето здраве, така и дали ще имаме успехи в нашата работа. И нашата сексуалност също е от значение как ние мислим. Ако ти мислиш, че след 50 вече няма да си способен да бъдеш така потентен, както си бил до 50, то това нещо ще ти се сбъдне. Искам да ви кажа, че нашите думи, те моделират нашата реалност. И за това много, много внимавайте какво мислите, какво чувствате. Втората причина за нашето намалено либидо, това е лошото хранене. И за това е необходимо да си правите детокса поне 2 пъти в годината. Третата причина за нашето намалено либидо, това е прекаления стрес. Когато ние си мислим повече за нашите проблеми, за това как да ги решим. Ако ние се страхуваме за това, което ни предстои, то е напълно нормално нашето либидо да спадне. И какво включвам аз? Аз съм Росица Атанасова и съм Бахов терапевт и квантов практик. И чрез моите методи аз мога да ти помогна да станеш по-спокоен, да приемаш по-спокойно всички ситуации в твоя живот. И да върнеш себе си на себе си, да погледнеш по-ведро на живота. С Баховата терапия аз ти помагам ти да преодолееш всички негативни чувства, като гняв, обида, също така критика, ако си постоянно критикуващ. Всичко това аз го прилагам комплексно, както и ако страдаш от постоянна умора, или ако не си доспиваш, караш нощни смени, ако имаш лоши отношения с твоята половинка, аз мога да ти помогна да си върнеш радостта в твоя живот. Така че заповядай на един 30-минутен безплатен приятелски разговор с мен и аз ще ти разясня за моите начини на терапия. Ако искаш повече информация като тази, то ме последвай или напиши в коментар либидо.